събитието с оглед на подмоляването на отбора и факта, че тази година за нас не е олимпийска. Очаквахте ли толкова силно да играете на един турнир? Лично аз не. Наистина не очаквах да играем толкова силно и най-вече толкова освободено. Понеже, както вие видяхте, има нови момчета в отбора, които не са играли до сега. И те изиграха този турнир наистина спокойно, нямаше някакво такова напрежение, което лично мен страшно много ме изненади, но положително бих казал. Понеже така изненадахме всички и най-вече и нас самите се изненадахме. Показахме, че може да играем наистина освободено и когато играем освободено, побеждаваме. Кога отличаваш ти като най-положителното от играта, която показахте и срещу Полша, и срещу Сърбия? Тези три дни, тези три матча. Сервизът. Сервизът и блока. Просто играхме страшно добре на сервиз и на блок. Срещу сърбите имаме 19 блока. Вчера имаме около 15 блока за 3 гейма, което е наистина страшно много. На сервиз просто играхме страшно добре и ако бием такъв сервиз на утро, ще се играе срещу нас наистина. Доволен ли е Пламен от играта и от купата, която спечелихте и какво ви каза след като завърши турнира? След като свърши турнира, каза, той преди турнира, преди последния матч влезе с облекаване и каза: "А момчета, дайте спечелим най-накрая нали, един турнир." Независимо, нали, че това не е някакви официални матчове. България никога не е печелила, така че дайте да се напънем да спечелим заредно на тези хора, които ни гледат и ни подкрепят. Аз съм наистина щастлив от този факт, че направихме такова нещо. Това, което излезе по нашите медии, беше, че ти вече си подписал със Слуга. Факт ли е това или? Подписал се още не, но е факт, че отивам там. Наистина факт е, че отивам в Италия, ще играя за Лубе следващия сезон. Искам да благодаря на Халбанк за тези две прекрасни години, които изкарах там. Просто дойде момента, ние обстоятелства така стъкаха, че реших да смена отбора, просто да смена да отида да играя просто в друго първенство на много по-различен волейбол.